И здравейте хора, аз съм Firefox BG и днес в този як сървър ще поиграем малко Skywars. Ето го. Влизам. Уау. Добре. Окей. В момента сме в якия сървър. Може да има IP към сървъра долу в описанието. По-точно да ви кажа, че ще забравя да го сложа. Може би забравя просто да го сложа, така че... Едва ли. Но все пак, нека да видим. Добре. Waiting for player. Добре, брат, сляп ли си? Виж колко хора има? Секунди, окей. Back to home, не. Back to hub. Ей! Ето ми е любим мап, въпреки че само това съм играл на него. Реде, брат, една стрела. Без лък ще остана, окей. Не знае, че това ще бъде в живота ми. Ай, стига, бе. Брат, имам последен часът, отварям после. И сега ако не ми западне някаква тъп лък. Yes, лък. Ха-ха, една стрела. Трол, ама мазен трол. Имам поне снежни топки, добре. Не е чак толкова мазен. Мазен си, какво си говоря. Имам една стрела и трябва да използвам деликатно. Да. Бе, как някой падна от ларалда, искам да знам. Стил е. Ха-ха. Бъгнат сървър. Окей. Аз не съм тъп. Знам, че си имам правя такива. Чакайте. Да използваме. Снежни балчета. Да. Майта само пипа с тези топки. Това прозвуча странно. И what the fuck, как скача толкова бързо? Хакер. Сега усещам как някой ще му бутне. Да, за какво дойдох тук? Какъв мерака да отида до там? Окей. What the fuck, дървото коса с него. Тук става нещо нередно. По-точно ще стане. Добре. Да се прави път. Не рискувай, брат. Не рискувай. What? Неговите как удрят? Така. Губих го. Окей. Да, беше малко. Още един трол от моя страна. Само малко страх, така че ще се шифнем. Опа. Fuck you. Не. Окей, жив съм. Човек да не повярва. Не. Магаса, ако ме убиеш. Арема. Не, едно сърце. Факам и ебаната. Добре, след малко. Добре. Ето ни към следващата Skywars. 4, 3, 2, 1. Вот. Окей. Няма лък. Има то стрели. Чакайте, имам още често за отваряне. Тук само знам в момента как държах телефона. Като се сетя. Бе, дай. Fuck you. Бе, как умрях? Бе, човек. Пак ли няма да има лък? Гледай го, бе. Окей. Нека видим сега какво ще хвърляме.
Абсолютно нищо. Ако питате мен, добре ще слуша това. Това ще бива. Да, ще ме казвам пичаха. И то баш този скин. Май гад. Охо, колко реално. What the fuck? То как ме уби, бе? А не убия, бутна. Точно удари. Ако търсиме. What? Ори, бебе. Не можеш. Не можеш. Не можеш. Аре, бе. Аре, бе. Аха, свършиха си. What? What? Не искам хакери. О, сега ако убия хакер. Убих хакер! Хакера! Мале, пичо, убих хакер. Ана, има друг път. А не, това е някакъв друг. О, и него убих. Про геймър. Това е си супер човек. Добре, връщам се след малко. Окей, хора, ето ни в момента. Така. Сега. В момента се изкъпах. Ето откъде е дошъл то при мен и то пак ще ме хлопа това. Защото съм някакъв про. Я видите, защото търсах едно нещо. Окей, нямам го. Маре, как ме е страх да ходи просто. Ще съм как ще падна долу. Има направо трепера като... Ой! Рефил 6 няма ли да има? Добре. Искам да отида там по средата да се бия. Окей, те се бият, аз си мисля, че са тим. Тимчета. Защото само такива виждам, да ви кажа честно. Skywars, до сега, което съм играл, всички бяха тим. Рефил 6 на минута. Окей. Само да не ме види докато го. Чакайте. Искам просто да ме види, му скоча в кръп. И вече има шанс. Също мен. Тук... Окей, няма ме види. Нали? Факана. Добре, той не ме пипна на края, уе. Пати тъпото, уе. Окей, ето ни към следващия. О, от YouTube. Играта приключи. Добре, така. Вика тук на брат ми направо става кетч. Стига, бе. Вау. Стига, бе, брат. Щом в първото няма лък, значи никой няма да има. Това го знам от Майнкрафт. Добре, има стрели. А за какво ще стрели, ако няма лък? Мудна логика имам аз. Хайде пък. Аха. Колко яка игра. Направо ми дойде на късмет днес. Къде ти е лъка, уе? Това е последна игра на Skywars. Окей, само се. Контрол. Браza като пускам думите, окей. Направо си приготвям меч, защото знам, че сега някой ще ми скочи. Някаква нинджа, просто ще видите, доверете ми се. Там горе няма ли някакво чест, окей. Добре. Толкова мен няма никой, аз направо. Да, решавам средата. Как мислите? Твърде рисковано е. Айде. Добре, си взех всички неща в често. Окей, баш ме стигна много ясно. Сега ако има някакъв лък, направо съм го. Че някой да ме целне. И ако имаш и Team Skywars. Гадното е, че няма. Стига, бе. Само. Знам как някой ще ме целне с лък отзаде и направо съм easy life и easy kill. Еко той е там. Сега пак се обърне в последния момент. Точно за това ви говорих.
Не ги мразят тия, които ме виждат последно. Убийко. Хакер. Аз съм хакер. Окей, кой друг ще се справи? Също мене. И ти там. Нека го бутна отзади. Ама няма да имам такава възможност. Fuck you. Да, аз когато реагирам, то няма време. Окей. Добре, хора, надявам се, ако ви хареса, ако е така. И искате... Дико бе, уф, мале! Ева ти фейла на този клип, направо майка ми влезна в стаята. Добре, надявам се, ако ви хареса, ако е така, може да се абонирате и ако искате, още може да дадете палец нагоре. Аз бях Firefox BG и чао!